Добър вечер. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В близките часове над западната половина от страната ще има временни увеличения на облачността, а в югозападните райони и краткотрайни валежи. Утре, още от сутринта над западна България, облачността ще е значителна и в следобедните часове на много места там ще превали и прегърми, ще има условия и за градушки. Над източните райони все още ще преобладава слънчево време. Максималните температури ще са между 26 и 31 градуса. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-исток. По морския бряг вятърът постепенно ще отслабне, ще е до умерен и ще се ориентира от север-северо-запад. Денят ще е слънчев с температури на въздуха около 27-29 градуса и 25-26 градуса на морската вода. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Над планините облачността ще е променлива. Над масивите от западна България след обяд купесто дъждовни ще има валежи, на много места и гръмотевици. Ще духа умерен вятър. Максималните температури в курортите ще са от 21 до 26 градуса, на леко ще е около 15. И над западните и централните райони на Балканите ще е по-често облачно, ще има валежи и гръмотевична дейност. На повече места в следобедните часове температурите слабо ще се понижат. У нас през почивните дни и в понеделник валежи за краткоинтензивни и гръмотевици ще има на много места в цялата страна. Във вторник ще превалява само в планинските райони, а температурите отново ще тръгнат нагоре. Такава е прогнозата за времето. Спокойна нощ!